Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Много се радвам, че отново имаме среща, в която с нова гледна точка да търсим и да намерим кои са нашите най-полезни помощници в този момент. В този канал тук и в тези плейлисти има различни гледни точки, свързани с нашите помощници, камъни, кристали, минерали. Като има за зодиите, има за феншуи, има гледни точки, свързани с това, кои са камъните и кристалите и помощниците, свързани с годишнините от сватбите. Една огромна поредица, свързана с всеки ден рожден камък, където понеже всеки ден някой се ражда, всеки човек си има рожден ден, да си чуе разказа за един от основните рождени камъни. Поредицата, която е за семейството на кварц, също е много интересна. Тази среща обаче е свързана с една идея, която пак идва от Азия, която е разпределила годината не на месеци, на лунни домове. И така не са 12 месеца, а са 28 лунни домове, лунни имения. Всяко едно от тези имения си има камъче, има си име и носи неговата мъдрост. Така че тази среща е за това. Разказ, свързан с лунните имения и камъните, кристалите, минералите, които помагат там. Разбира се, те могат да помагат и на теб, когато ги избереш. Имение номер 12 е имението на червения дракон. Тук има комбинация между земна и огнена енергия. И това имение се случва в периода 12 август и август 26. Червеният дракон е символ на власт, сила и късмет. Може да се каже, че хората, които са родени по тази луна, в имението на червения дракон, са хора с голяма благословия в този живот. Много често те успяват без никакви усилия. Падат им се хубави зарове много по-често, отколкото изглежда възможно. Всяка тяхна инвестиция се получава също с много добри резултати. По всичко личи, че съдбата им се усмихва. Истината обаче, че тя се усмихва не само на тях, но и на всички нас по време на този период. Именно, когато тази луна транзитира през имението на червения дракон, накити, кристали, талисмани, които се правят за да помагат на хората, имат най-силен ефект. Затова отбележи си времето в календара, когато е този транзит, и използвай всяка минута. Време на благодат. Както знам обаче, всичко се променя. И този транзит също има начало и край. Планирай своите дейности предварително. Поемай шансовете, които с усмивката отгоре може да доведеш до успешен край. Планирай добре, бъди разумен, за да се възползваш максимално от това влияние. Камъкът на имението на червения дракон се казва кървав камък. Неговата талисманна енергия е на търсене и на трансформация, а неговата символична сила е камъкът на дългия живот. Още едно камъче от групата на дълголетниците. Разкази за камъни, кристали, минерали от всякаква гледна точка
за тези елементи, които сме решили да допуснем в своя живот и да бъдат наши спътници, съратници, компания, за да може този живот да се случва по-лесно. Аз лично за себе си с удоволствие посрещам в своя живот много помощници от този характер. Кои ще посрещнеш ти, кои ще използваш ти, само ти можеш да решиш. Но ето, че отново имаше среща и разказ, свързана с кристали и минерали. Дали това са твоите помощници или не, това кой знае. Това, което обаче аз мога да предполагам, че всеки един от тези разкази може да ти даде нещо, за което да се замислиш, което да е свързано с твоя живот и как твоя живот да стане една идея по-добър, една идея по-цветен, една идея с по-добри резултати, така че ти с радост да продължаваш да го живееш този живот, защото живота обича тези, които го обичат. Камъни, кристали, минерали и разкази, свързани с лунните имения и това как едни мили хора от изток са решили да внесат повече мъдрост в своят живот. Аз се радвам, че отново сме заедно в света на кристалите и минералите. В тези видеа тук, в този канал, има достатъчно гледни точки и елементи, свързани с кристалите и минералите. Ако има още нещо, което те интересува, винаги можем да го обсъдим, да го проговорим. Така че, когато търсиш твоя помощник, да може бързо да го намерим, да разберем кой е правилният помощник за този период от твоя живот. Лично аз предпочитам всеки един човек да използва своите лични рожден ден камъни, защото те са неговите най-специални помощници. Също така са най-прекрасният и най-личният подарък за това, което искаме да подарим нещо на близък човек. Знаем, че диамантите са най-добрият приятел на някои хора, но пък най-специалните камъчета за един човек са неговите лични рожден ден камъни. Разбира се, аз имам една мантра, която е за замяващи кристали и минерали, но това едното не е кой знае колко по-далече от другото. Благодаря за това, че сме заедно в света на кристалите и минералите и до нови срещи!